След убийството на Мартин Божанов, нотариуса, станаха общоизвестни факти за зависимости, за мрежа за влияние, оказваща натиск върху магистрати. Дошъл ли е моментът, от който няма връщане назад, така че всички правоохранителни и правораздавателни институции да разнищат този случай до край? По този въпрос мой събеседник е съдия Атанас Кадишева, член на Висшия съдебен съвет. Добро утро и здравейте. Добро утро. Вчера имаше изслушване във Висшия съдебен съвет на изпълняващия функциите главен прокурор господин Борислав Сарафов и Николай Стайков от Антикорупционния фонд във връзка именно с тези мрежи за влияние на Мартин Божанов нотариуса. Вие доволно ли сте от това изслушване? Това е първият ми въпрос. Ние, освен посочените двама, слушахме и съдия Цариградска, която още преди 4 години беше изнесла пред съдийската колегия данни за оказания върху нея натиск, медийна кампания, очернеща и включително е имала лична среща с Мартин Божанов, при която той определени действия е извършил и е казал определени неща, които тя, по мое виждане, съвсем обосновано възприема като атака. Първо изслушахме господин Сарафов, който за огромно мое съжаление и разочарование не предостави конкретна информация. Той, бих казала, по един вече ясен маниер на поведение на главните прокурори, ни обясняваше как няма правомощия да следи развитието на конкретни досъдебни производства или че наблюдаващите прокурори имат единствено правомощието да дават информация, да преценяват какви процесуално-следствени действия следва да бъдат предприети. Така че на практика, освен информация за две дела, които, между другото, за които ние знаехме и имахме определена информация, нищо конкретно не получихме, така че в този смисъл от неговото изслушване аз съм разочарована. Публиката страна, може би очакваше да има повече подробности, повече имена. Да, а от друга страна е ясно, в смисъл стана ясно след това изслушване, че това ще бъде поведението на прокуратурата, което по мое виждане не съответства на облика, който се опитваше да очертае господин Сарафов в началото на лятото миналата година, когато той заемаше временно длъжността главен прокурор, когато той говореше за катарзи, за съществена промяна в начина, по който работи и така нататък. Но аз се надявам, че това няма да бъде последната среща в този формат с него, макар че той се опита да обясни, че съдийската колегия няма право да задава тези въпроси и да изисква срещи с него. И да. Тоест да се меси в работата на прокуратурата, едва ли не. Да, в този смисъл беше, но нещата изобщо не стоят на тази плоскост, по мое виждане, защото съдийската колегия и според Конституцията е призвана да брани независимостта на съдиите и на съдебната власт. И всъщност това, което вчера направихме, беше точно в упражняване на това наше правомощие. След като има сигнали, че примерно тази мрежа около Мартин Божанов се е месила именно в работата на съдиите. Да, да. Което всъщност нанася тежък удар върху правораздаването. Защото ние знаем за два случая, свързани с мрежата на Мартин Божанов, този на съдия Цариградска и на съдия Лазаров, които още през 20-та година бяха разказани пред съдийска колегия на публично заседание, което се излъчваше онлайн и протокола все още е наличен. Но ние всъщност не знаем колко други случая има, по които е упражнено такова влияние или са се поддали съдиите, или са понесли негативните последствия и просто мълчат. Факт е, и вчера бяха изнесени от господин Стайков данни, включително за налична при тях друга информация, която не е огласена, поради това, че те я считат за неверифицирана в достатъчна степен, за много широко влияние и за контакти в високите етажи на съдебната власт. А също така и за едно стремглаво, той не използва точно този израз, но за стремглаво кариерно развитие на определени магистрати, с които преди години Мартин Божанов е поддържал контакти. За вас остава ли усещането, че това е единствената мрежа за натиск и влияние в съдебната система?
В никакъв случай не може да сме сигурни, че това е единствената мрежа. Всъщност мрежата, която около така наречения кръг по името на ресторанта 8-те джуджета е работила и за която също антикорупционния фонд изнесе преди няколко години данни, ние не сме сигурни изобщо дали е разбита. Въпреки фактическото затваряне на въпросния ресторант, никой не проведе разследване на кръга от зависимости, съществувал ли е такъв, докъде е стигал, какви са били влиянията. Знаете, имаше в разследването конкретни данни за конкретни дела. Имаше и снимки, не само данни. Имена. Кой кога е влизал, имаше и снимки, за които, по мое виждане, ние не получихме адекватно обяснение, защото обяснението, което публично беше дадено, звучи, бих казала, по-детински наивно и неубедително поради това. Появи се обаче не ресторант, нов клуб, затворен с магнитни карти. Mm-hmm. Казва се, че вътре магистрати влизат. Какво си говорят, не се знае, но хората подозират, че вътре са решавали досъдебни производства, да, дела. Да, това са много сериозни опасения. Вчера от господин Стайков бяха изнесени данни, че по негова информация този клуб е работил повече от 10 дни. 10 години. Съвсем скоро се беше появила информация, не си спомням точно източника, но в медиа, чиято достоверност аз поне разчитам, се беше появила информация от съсед, че през последните 2 години няма движение около този клуб. Вчера, потвърдение на господин Стайков, е имало образно казано движение, включително и фактическо, т.е. посещение в този клуб, до последните няколко дни преди убийството на Божанов. Така че този клуб е съществувал паралелно, поне според наличните данни, с ресторанта 8-те джуджета. И понеже двете личности, двама души, които са в центъра на тези кръгове, няма данни да са работили съвместно, така наречения Пепи Еврото и Мартин Божанов, е съвсем логично да се предполага, че е повече от един такъв кръг на влияние и на зависимости. Твърдеше се даже, че те имали някакво формално или неформално, аз бих могла само да спекулирам, разпределение на сферите на влияние по вида на делата и материята. На мафиотски принцип. Доста прилича на това, да, за огромно съжаление. Между другото, някои ваши колеги в тези две букви СС разчетоха специализиран съд, едва ли не, който е наблизо до този клуб. Имаше такива твърдения. Не знам дали с това е свързано. Разбира се, СС се свързва и с нещо друго твърде зловещо. Каквото и да е, меко казано, е проява на лош вкус. Говоря само за наименованието на клуба. От тук насетне, както аз анонсирах, ще стигнем ли до край в разплитането на тези мрежи, защото вие казвате, сега е времето, сега е моментът да стигнем до край, за да излезем на чисто все пак. Много ми се иска да вярвам, че ще стигне до край и аз съм убедена поне от вчерашния дебат, че членовете на съдийската колегия, поне тези, които присъстваха вчера на заседанието, защото не знам становище на останалите, те просто не присъстваха, ще положим всички усилия, които е възможно, и всички правомощия ще употребим, които Конституцията и закона са ни предоставили, за да участваме в събирането на информация, на анализи, на проверки, защото противно на първоначалното така становище, че ние нямаме правомощията да разследваме определени обстоятелства. Да, думата не е разследване, но ние можем да събираме информация, и то такава, която е налична както в публични регистри, така и в информационните системи на съдилищата и на Висшия съдебен съвет, да анализираме, да правим определени заключения, защото всъщност не е ясно, по-скоро е ясно обратното, че сферата на влияние на групата на Мартин Божанов далеча не се е свеждала до органите на досъдебното производство. Ние имаме конкретни данни за двама съдии и за начина, по който по отношение на тях е установено това влияние и натиск. Тук е въпросът да кажем, че това не се свързва само с безопасността на съдиите. Тук е свързано с много по-голямо нещо. Доверието към съдебната система, защото и то, и без това в обществото не е толкова голямо. Да, силно ерозирало е, бих казала. Разбира се, че не е свързано само с сигурността на съдиите. Първо, трябва да е съвсем ясно, че сигурността, личната,
включително на всеки един съдия е изключително важна, на всеки един отделен съдия, защото тя има отношение към сигурността на системата и от към независимостта на съдебната система. Затова дори един единствен съдия да е разказал данни за такъв натиск, ние трябва да доведем до край това разследване и да положим всички усилия да изискваме от органите, които са призвани да разследват, това са органите на прокуратурата, досъдебното производство, за да се изясни тази мрежа и да се стигне до тези кръгове в съдебната система, чрез които се твърди, че това влияние е оказвано. Има и друг тип начин на влияние, не толкова пряко да заплашваш някой съдия или магистрат, им предвид прокурор или следовател, да оказваш влияние върху неговото кариерно развитие и той тогава самия да си даде сметка, че е направил нещо, което не е в интерес на тези мрежи. Да, разбира се, посоките на действие са две. Или бързо кариерно развитие, или точно обратното потискане на кариерното развитие. То може да бъде по всевъзможни способи. В конкретния случай и в двата случая всъщност, съдиите биха си, както вчера се изрази съдия Цари Градска, биха си спестили мъченето, неудобството, образно казано и твърде меко казано, да ходят и да разказват и да бъдат подложени на последващите репресивни, бих казала, мерки, ако просто се бяха съгласили да се отведат от съответните дела, които са разглеждали. Само това се е искало от тях. В допълнение дори на съдия Цари Градска са и предложили и подкупи съвсем. Основателен беше нейния въпрос, ако аз се бях отвела и някой беше записал... ако някой беше записал разговора, което е твърде вероятно, че са ми предложили подкуп, къде трябваше да се обяснявам, за да доказвам, че не съм взела подкуп, когато съм се отвела? Ако аз бях се отказал от друг колега, ако го вземе, как би решил това дело? Разбира се, това е най-голямата опасност, че всъщност ние нямаме до край адекватен механизъм да изясниме случаите, в които подобен натиск или шантаж или манипулация е успяла. По каквито и да е причини. Просто е възможно съдиите, то по същия начин се действа и по отношение на прокурорите, да са се подали на искането за отвод, за да си спестят последващи неприятности. Имат всички наблюдения за това каква сила има масираната медийна атака, очерняща, негативна, откровено клеветническа по отношение на определени магистрати. В един доклад има данни за 100 или за повече от 100 съдии, които само през магистрати, не само съдии, които през само 2 години, мисля, че периода беше от 2017-2019 година, са били подложени на подобни медийни атаки. И това беше една друга линия на разсъждения вчера, която от господин Стайков беше развита и след това доразвита от съдия Цари Градска. Каква силна мрежа има за медийни атаки? Добре, последен въпрос към вас. Какво ви е мнението за ветото на президента Румен Радев върху решението на парламента, което връща правомощите на пленума на Висшия съдебен съвет и главния прокурор? Аз приветствам това вето. То съответства на виждането, което аз от самото начало имах за тези промени през преходни и заключителни разпоредби на закона за съдебната власт, между първо и второ четене на наказателно-процесуалния кодекс. Огромният проблем в тези промени, които сега са предмет на ветото, е, че с тях се връща на практика положението от преди промяната на Конституцията. Те били временни, както сега. Няма значение, че са временни. Силата на конституционните разпоредби е еднаква, независимо и не могат да бъдат отменени нейните разпоредби с обикновен закон. Независимо дали за кратък период от време или за по-дълъг период. Разделянето на Висшия съдебен съвет беше едно от нещата, които бяха предмет на това обратно връщане. И другото, което е много важно, то се пропуска някакси и образно казано минава между капките, е, че бяха върнати правомощията на главния прокурор, които така дълго бяха коментирани и афиширани, че се отменят с промените в Конституцията, прословутия надзор,
който се счита, че е едно правомощие, с което се злоупотребяваше години наред. Така че аз се надявам да не бъде преодоляно, това вето. Има разумен начин с закон, през закона на съдебната власт да бъдат уредени тези правоотношения, така че да може пълноценно да работи и Висшия съдебен и Висшия прокурорски съвет. Благодаря ви за това участие и за споделените виждания и за това как вие сте видели вчерашното изслушване на тези хора във Висшия съдебен съвет. Съдия Атанас Кадишева, член на ВСС, за всички тези мрежи на влияние и натиск върху магистратите, свързани с Мартин Божанов, нотариус.